На 1 октомври в зала Филхармония Държавна опера Русе ще направят специален концерт, с който ще честват Денят на музиката, заедно с маестро Милчо Левиев и оркестъра на Русенска опера. След това ще има спектакли, възстановки на Прилепа. Решили сме този сезон до нова година да направим още 3 оперетни заглавия по този начин. Наистина Русенска опера да има много силна оперетна изява. Царицата на Чардаша, графиня Марица и Прелепът са малка част от заглавията през новия творчески сезон. Оперетата Царевич ще бъде представена за първи път в България. Нейната премиера ще бъде през декември на сцената на Русенска опера. Юбилей, 70 години, Държавна филхармония Русе ще се чества на 15 ноември, където нашите филхармоници ще направят програмата, която преди 70 години за първи път са свирили и тяхен диригент ще бъде Димитър Косев. За първи път от тази есен Държавна опера Русе вземат участие в НДК с 2 дати. На 11 октомври и 2 ноември в Националния дворец на културата ще бъде представен спектакъла «Фалшив герой».